Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на нашата таверничка. Или иначе казано, дълбоко гърло. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, тази вечер съм нажил в стрим канала, където ще гледаме новият епизод на Къщата на инфлуенсерите. Започваме в 20.00, така че не го изпускайте. А сега ние трябва да съберем малко пари. За тази работа нека отворим нашата таверна. Като предният път тук разчистихме, добавихме маса, така че да могат да сядат по двама. Имаме 4 места на бара. Тук отзад все още е тотална лудница, защото не сме ги отключили тези неща. Но има време. Ние можем директно да отключим трето ниво. Само че за тази цел ни трябват малко повече пари. Тъй като маса за поръчките и по-голям склад все още мисля, че не ни трябват. Затова по-скоро бих отключил този тиган. По-голям бар и мезенца! Но преди това, разбира се, както казах, малко кеш ще ни трябва и клиенти най-вече. Аз искам да отскоча до там, за да видя за какво става дума. Защото, както виждате, има кралство. Оу, и рицари, които го пазят. А натам има селце. Добър ден. О, кралят трябва да ме покани. Добре, значи трябва да развием нашата кръчма още. В такъв случай давайте да бачкаме, пък при вечер, когато затворя, ще отида до селцето да видя там какво има. Айде бе, на никой ли не му се пие толкова рано? Има нова поръчка. Къде бе? Добре, сипваме веднага. Тези кога са се настанили, никой не знае. Правим две перфектни. Ето така. И ги сервираме. Айде, искам бакшиш. Да си поговоря с вас. На здраве, на здраве. Бих ви черпил и шотове, но все още нямам такива работи. Айде, искат още една маса за двама. God damn. Мога ли да поръчам втора такава? Нямам пари. Аз мога, но я да видим. Да не оставят достатъчно бакшиш. О, добре, оставиха. И то доста. Така. В такъв случай, още една маса. Добър ден. Направо три питиета. Тези хора ще ме скъсат от работа сега. Това го направих точно на ръба. И това на другия тръп. И това последното го оплесках. Нищо. Някой ще изтегли късата клечка. Ето от тези двамата. Секунда. Ей, сега идвам, господа. Чувам кончето отвън. Аз трябва да си поговоря с вас. Между другото, не знаех, че мога да си взимам още маси предварително. Което е супер, така че пари ще съберем доста бързо. Вижте ги тези там как чакат. Това идва тук за миене. Здравей, господин Каруцар. Дай ми това нещо. Идва тук. Взимаме го. И можем да го поставим ето тук. Настанявайте се. Те май си тръгнаха. Да му се не види. Прибираме всичко. Трябва и да забършим обаче. Опалянка. Са малки прасенца тези. Така, тази поне мацка е оставила чисто. Още две големи, трябва да поръчаме и напитки обаче, че започнаха да свършват. Накосвам. Така. Събираме парите и на следващия ден ще свършим доста добра работа. Като вдигнем нивото, още днес всъщност ще мога да вдигна нивото. Така,
Само че аз ще похарча и малко пари за напитките, които трябва да купим. Добре, с тези няма да си говоря, тъй като губя доста време. Ето така, 50 ще изхарча. Но няма как иначе. Давайте да измием малко съдове. Въй! Доста време като доставка. Половин минута. Опалянка. Бих казал доста чил игра. Бум! 30. И от тези се надявам да получа 30. Ей, те оклепаха. А пари, що не оставиха? Оставиха. Добре. Очистваме. Надявам се скоро да мога да си нема и келнер. Че тази занимавка с сервирането и отсервирането ми отнема доста време. Така. Но ми харесва, че започнаха да идват по двама. Което значи повече пари за нас. Здравей, господине! Опалянка. Бум. Между другото, най-после пуснаха цялата игра Auto Sales Simulator, която беше конкуренцията на Carrefour Sales Simulator. И искам да ми напишете долу в коментарите дали желаете да я снимам. Освен това, скоро очаквайте още игри с влана и педалите. Харесал съм и доста страшни игри, които да снимам. Така че съвсем скоро. Тези са недоволни. Е, съжалявам, маняци. Имам само толкова. Не искам да харча повече пари, защото ще си ги пазя за вдигане на следващото ниво, което ще бъде, ей сега след малко. Виждаме, че ни дават по 30, когато са дванца. Но момента в който вземем и мезети и такива работи, ще изкараме по повече. А скоро репутацията ми ще се вдигне. Така. Благодаря. 125. Време е за вдигане на ниво. Айде, let's go, ние сме. Трето ниво. Бум! О, имаме нова, имаме външна туалетна като тази от Шрек. Най-вероятно ще трябва да я почиствам. О, не. Това не ми харесва. Това не ми харесва, че най-вероятно ще трябва да чистя туалетната. Още занимавка. Нямам съдове. Трябва да отида да измия няколко. Бум. Така. Нека погледнем. Аха! Той човека влезе. Добре. През това време малко вода искам да взема от кладенеца, за да сменя тази тук. А, тя има още на къде. Добре. Ще си я запазя тук тогава. Дано може. Това ще е много добре. Араде? Ехо? Дава ми, че има 10... 9 чаши пък. Нещо бъгна за момент. Нищо. Това е ясно, че аз бъгвам всичко. О, получих ачивмент! За 500 изхарчени коинс. А така... Харчим тия жълтици. Бум, сменяме водата. Отиваме до туалетната, имаме мръсна маса и две поръчки. Какво трябва да направя тук? Аха! Ако е мръсна, ще ми нанесе демидж по чистотата. Окей. Само че тя в момента е закована ли какво? Оу! Минус репутация заради това, че има някой отвън. Какво бе? Просяк! Не, стига бе! Аре ще дадем 15 парички. Уу, получих ачивмент! Let's go! Мале, някой е влизал с оклепани обувки. Секунда! Секунда, господа, репутация 4, let's go! Между другото, скоро ще затворя врати, че трябва да се осъзная малко. Наистина, с тия нови неща. Малко така главата ми гръмна. А тези защо чакат? Маса за трима. Е, братан! Чакайте малко.
идваме тук. Надявам се, когато съм... Не, времето не спира. А, много лошо. Тиганът струва 50 кинта. Масата за 4-ма е 65. Добре. Тя ми се отключила. И затова идват по 3-ма вече. До сега само едно питие не съм направил перфектно. А, имам мисия да продам 5 наденички на клиентите. Ще се справим с това. Оли ли? Оли ли? Двойка. Веднага идва. Свърши. Бирата или там, каквото е. О, не. Това е хубаво. Но малко не смогвам. Имам пари. Така че... Опалянка, мога да купя. Пет, ето така. А, но пари. Нямам пари. Остана, бе. Аз съм добавил... И масата. И се чудя, що нямам пари. Добре. 4 сосиджа. Пътуват. Имаше една такава песен. За дебелите наденички. На английски. Ма не си я спомням, като много малък съм си я пял. Щото ни караха. Добре, давайте тук да измием. Охо, доста бързо идват. Тази е чиста! Защо е за миене? What? Добре, пристигна. Ва, измамиха ме. Накараха ме да измия чиста чаша. Така. Айде. Играта става все по-интересна. Добре, само че тези наденички. Къде мога да ги видя? Аха, ето от тук. Сега ще трябва да сервирам и от тях. Още пари. Надявам се да са на същата цена. По 15. О, пиче е седнал на мръсна маса. Братле, съжалявам много. 3 големи. Веднага. Сервирам. И затваряме за днес най-вероятно. Опаланка. О, не идват още клиенти. Няма да затваряме. Направо да го направя. Айде бе, някой няма ли да се... Мале, нещо оплесках. А не, стана работата бе, не го... Пича заспа тук. Ехо! Я се разкарай! What? Мръсна пияница! Ха-ха! Получих ачивмент за това, че съм разкарал пияница от бара, който е заспал. Въй, той имаше 3 чаши пред него. Добре, ще изкарам хубави кинти. А то трябва да купя 5 наденички. А не да ги дам на клиентите. Добре, нека взема още едно, докато деливарито бачка. То тук с кончетата, деливарито е до късни нощи. Да, да, със сигурност ми трябва някой човек, който да мие. Някой човек, който да бърше и някой, който да сервира. А аз да се занимавам само с основните неща. Които са и най-интересни. Но пък те са решили да бъде още по-интересно и аз трябва да се занимавам с всичко до момента. Дори и с туалетната, която нямам представа какво се случва с нея, между другото. Виждам, че чашите обаче са ми на свършване. Часът е 21 и затваряме нашата таверна. Така. Отиваме да приберем нещата от тук. Опалянка. Готово, минахме тази мисия. Този се изтропал кон тука. Да, това е като снаксче. Окей. Как е туалетната? Пише, че е чисто. Окей, няма да се занимавам тогава. What? Имам стълба, която най-вероятно после ще трябва да използвам. О-хо-хо! Добре! Това е много яко. Така.
вършим тази маса и приключваме с този първи ден, който е четвърти работен реално. Опа, ще чакайте малко. Да измием всички съдове, че на сутринта трябва да са чисти. Няма да си лягам без да съм изчистил цялата таверна. Никога не се отлага за сутринта, освен ако не е твърде късно. Опалянка. А, тази не съм я измил хубаво. Добре, сега да налия и вода и газ към леглото. Там защо ми се струва, че по някое време ще трябва да сеем някакви работи в нивата и да продавам домашни чушки и домати, някакви такива работи. Направо още една кофа ще си взема. Аз така ако искам, май мога да се стакна няколко и да не се занимавам през деня. Но нищо. Оп, ето тук. И лягаме да нанкаме. Айде. Имам да сервирам 10 бирички и 5 такива, което мисля, че ще го направим без проблем. Само, че ние в момента имаме достатъчно пари. Така че да си взема този тиган. Бум! Който мога да намеря в тап менюто. И... мога да бия нежеланите гости. Той не е за готвене, той е оръжие. Окей. С другите пари искам да взема една ето такава маса. И мога да подобря пространството за тези наденички, което доколкото виждаме 6 или 7. Преди обаче да дойде другата маса, искам тази да я преместя. Ото не мога да я долепя плътно. Окей, ето така. А! То това разстояние насам се е отворило. Окей. В такъв случай ето така до вратата, въпреки че не е много удобно за клиентите, но за момента ще бъде така. Защото имам да слагам ето тази. За жалост не мога да я слагам отвън. Най-вероятно в някакъв етап ще мога. Ето така. Добре. Супер стана. Този кактус мога да си го слагам където си поискам. Така че слагам го тук. И ето тук ще се опитам да вкарам една още такава маса. Или просто тези двете ще ги дръпна насам пък. А пък ще сложа още една такава за 4-ма по-натам. Добре, еми, време е да отваряме. Аз обаче забравих да скоча до селото. Едва ли клиентите ще дойдат ве... Дарго веднъж пари. Втори път не давам. Уй! Как си тръгна на секундата обаче? Я да им какво има на покрива. О, това е мистер Ек! Гном скинти! Уу, беше малко обаче. Трябваше да е малко повече. Нищо. Ще разгледам мапа и ще потърся още такива. Въпреки че с този един получих ачивмент, така че може и да няма. Така, две наденички. Опалянка. Тези ще са лесни за обслужване и бързички. Мале, как го яде? Вей, захапа се лама. Дайте да купим повече такива, защото това ще бъде доста лесно за оправяне. Направо взимам 8. И ще го разширим това нещо. На следващият етап ще можем да готвим супички най-вероятно. Имаме това дърво след това, което ще ни помага по някакъв начин. Ще имаме помощници. Окей. Изглежда доста интересно. Уникални гости, което значи нови клиенти. Ще мога да цепя дърва. Добре, добре, добре. Има още много, докато превъртим играта. Аз мисля, че вие ще искате да я превъртя до края. Защото си заслужава, според мен. Така. Виждам обаче, че пиенето ни е на свършване. Поради някаква причина. Трябва да заредим. Оп. Редим тези, а не само по 5 са. Два пъти алкохол.
една наденичка. Добре. Тук ще започнем сега да изкарваме повече пари. Опалянка, заповядайте. Нямам достатъчно пиене обаче аз. Дам. Ще трябва да разширим склада. На това ми намирисва. Братле, не мога да изчистя, съжалявам много. Оп, за кой отива последната чаша? Я да видим. Кой чака от повече време? Май този. Заповядай, маняк. Да махнем това аки от тука. И наистина, сега главата вече ще ми пламне. Защото, както виждате, тасковете, които трябва да върша, са доста. И вече имам 50 клиента, които съм обслужил. Що получих ачивмент. Само да завърша тази маса, защото ми е важно. Чистотата ми спада обаче, което не ми харесва. Трябва чистачка. Как само 7, бе? Нещо не съм преценил поръчката. А то нямах и много пари. Още една. Абе. Вай. Чакайте. Правя повече, защото седнаха още хора. Колко мога да направя? 4. Добре. Опалянка. За тебе. За вас едничко и два салама. Айде на саламите. Раз, два. Готово. А беше бързо. Там чака. Те пък сега само по трима идват. Нещо тук ми мирише на дисбаланс. Обаче. Някой е дошъл с мръсни обувки. Да ти се не види. Добре, че бързо се чисти. Тази дама отива до туалетната. Той е... Как че е било лошо, бе? Той е повърна. Ей! Ало! Как ще ми повръщаш тук, пияница? Той защото изпи три подред. Деям, не трябва да му сервирам по толкова много явно. Мале. Поне платил ли е? Да. Що бе платил, всичко е точно. Тъй. Тук да забършем. Обаче наистина главата ще ми гръмне така. Туалетната трябва да бъде почистена. Ей, сегичка. Оле. Пак ли алкохола ни свърши? Мали ли? Добре. Поръчваме. Големи пияници се оказаха нашите клиенти. Десятка. Охо, аз имам пари. Тук го усещам как мириши. Гледайте. Едно. Две. Това го усерих на ръба. Три. Обаче не смея да погледна. Доста яка мини игричка. Така. Аз обаче имам само една напитка. Ей, сега ще сервирам и другата секунда. Нов квест. Да си бусна репутацията. Братле, честно да ти кажа, не бързам по никакъв начин да си бустам репутацията, тъй като... Ей, какво става? Оля. Две бирички бързо. Че тия ще се тръгнат. Аз нямам чаши. Мръсна маса. Оле-ле. Салам. Салам и пиене. Добре. Бързам. Тия пък. И отивам да миям. Мале, колко съм мултифункционален. Ще ме вземат на работа в някое барче след тази игра. Казвам ви. Просто няма как.
Алелуя! Така, ми, бързо! Мръсна маса! Айде, де! Готово! Измих всички чини, имаме вода, алкохол имаме, мезета да сложа. Така, идеалка! Бум! Бум! Ух, кеша се трупа! Със сигурност ми трябва следващото ниво, за да имам помощници обаче. Още алкохол. Аз обаче мисля да не бързам и по-скоро да си отключа нещата от предните нива и тогава да се запътя към новото, защото хем ще имам повече пари, хем ще имам маса, на която да си редя допълнителни напитки и такива работи и ще ми бъде много по-лесно за напред. Ся. Дойдох да мия без дискам. Нещо. Нека замием. Въй, аз се попнах. А, саламче. Ей, тия са ми любими. Бързи и лесни. Да сложа само това за миене. Надявам се само едната чаша. Точно така. Репутацията е добре. Чистотата е добре. Къде? А, още едно саламче. Преди малко получих ачивмент за 500 коинс, а вече получих и за 1000. Парите се правят по-бързо. Така. Чистваме. И... Опаланка, това за миене. Смятам да апгрейдна още сега. Като... си взема това, защото е само 30. Доста ефтиничко. Добре, добре. Видях я спокойно. Готовите неща мога да ги слагам там. Добре. И другото, което е, ето това. А именно склада. И заедно с разширяването му трябва да взема още неща за пиене и за хапване. Ето така, ще похарча доста пари. За да има. Ей, спокойно ли, братан? Не се ядосвай. Сосичите обаче струват по 10. Най-вероятно заради това, че са лесни за правене. Добре, за теб имам готово. Питие, което го разнасям от 3 часа. Каручката е бърза и ей, сега пристига. А с тези 50 останали коинс, мисля, че мога да подобря още нещо. Бара, след малко. Седалка, ето тук на ъгълчето. Добре. Тези клиенти като си тръгнат, ще мога да го подобря. Да карам подред, а не да ръшам. Охо, то сега колко много място има. Въй. Чайте да наредим тук. Айде кешовицата. Благодаря. Този иска нещо да поръча явно. Какво желаете, господине? Биричка. Айде. 21. Пъти мога да напълня чашите догоре. Това е много добре. Я ще вдигнем и 5 левел на репутация. Скоро кралят ще ме покани да готвя и за него най-вероятно. Всъщност, бара може да почака. Нека разширим това за мезетата. Ние сме тук, насаме Краус. Тук има някакво чудовище. Някаква наковалня? Мост? Добре, ще го разгледаме той. Изглежда доста интересно. Заповядай. Да наредим още. Охо, това е нещо друго. Мога да си поговоря с вас, въпреки че докато ядеш, не е много удачно да говоря. Така. Надявам се на последен клиент. Да, имаме такъв. Защото стана късничко. Всъщност до 22 би трябвало да идват нови клиенти. Този пък къде се сбута при него. И той е на саламе. Айде де! Искам нещо за повече пари. Че трябва да събера 75. Оу. Този свети в туалетната.
Айде, братан, благодаря, благодаря. Жив и здрав. Един последен клиент ми трябва наистина. За да изчисти и това трето ниво. О, идва групичка от трима, завидите. Насам! Най-добрият алкохол в региона. Няма, братче. Този е бил културен. А, ето, добре, идва някаква мадама. Сигурно мъжът я е оставил и... Сядва да си... излее мъката. Каквото иде, парите ще ми стигнат. Който е... много добре. Ей, откакто ги взех тия салами, обаче само тях ядат. Ай, заповядай. Пети левел репутация, let's go! Така, опалянка. И... време да затворим. О, не, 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 не. Ти няма да дойдеш. Ей, съжалявам. Дали ще се натресе, когато е затворено? Най-вероятно. На тебе няма да ти дам. Разкари се от тука. Пари нямам. Пари нямам. Ей, колко е нахална. Три пъти я пляснах. Тази пък като последен клиент трябва да оклепа всичко. Поне лесно се чисти. Така, айде на салама. И тя е гладна. Готово. Сега. Подобряваме това. Чистим и трето ниво. И всичко е точно. О, тук като че ли имам малко повече пространство в момента. Или така ми се струва. Хм, не знам. Чакай малко. Ти откъде се появи? Какво правиш тука? Кой те е пуснал, бе? Тази минава напряко през таверната ми? What? А, бе! Ай! Или беше до туалетната? Опа! Защото ми махна от репутацията. Не знам. Добре, взимам парите и нека отскочим. Ето, сам. Да видим какво се случва в селото. Виждам някаква сергийка. О, то е заключено! Май ще трябва да си платя някакъв билет. Не се допускат удавници. Защо пак удавници? Как ме? What? Нещо не разбирам. Искат да ме виждат в селото след някакъв инцидент. Хм, доста интересно. Май трябва да се доказвам. А насам какво има? Тук са чудовищата! What? Тук съм ловил риба някога. Без плуване. Да, да! И аз не бих искал да плувам. Ще вземе да ме изяде някой от тези зверове. Майко мила. Или пък селото може би все още не е пуснато като апдейт. Нямам представа. Някой е бил тук. О! Има съкровище! Дърво и някакви три точки. Само че това не е просто дърво, а борче. Добре, доста интересно. Ще вземем кеш. Само че дали това нещо е в кралския двор или някъде навън, нямам представа. Трябва да разгадая мистерията. И какви са тези три точки? Дали не е това борче? Изглежда ми доста голямо. А! Чакай малко, какво е това? Аха. Някой го е вързал. Бах ти лудия. Ма сега ми лопата по принцип. Не знам с какво ще я скопая. Дали това не е съкровището? Това е борче. Да, ето го. О, трябва да довлека човек, който най-вероятно да извади този меч. What? Кой е обаче неговият приятел? А, има карта. Френдс фото. Трябва да намеря този приятел и да му кажа да си иде вкъщи. Въй, тази игра се оказа много, много интересна. Не, че преди не ми беше, само с обслужването на клиентите. Но... такива странични квестове мен също доста ме впечатляват. Не са направили просто един типичен симулатор. Тази светулка дали няма да ме отведе някъде?
Тя седи на дървото. Изчезна. Ама то тука наистина има Шрек! Оле, дали ще ме изяде, ако му почукам на вратата? Мале, да се молим, де. Nice place, дада. Не ми дава. What? Тук живее Шрек наистина. Светулката отиде там. Не, дали няма да трябва да я хвана по някакъв начин? Въй, то се съмна. Хора, чакайте малко, че аз ще се изгубя накрая. Тук има нещо. Добър ден. Дали съм за Хорда или Алайанса? По принцип съм за Хордите, но тук като гледам... Не е за тях. Аз дали няма да трябва да... Сгубя нещо с тези работи? Еле? Мацка? Ми ако ти покажа това, тя не обръща внимание. Окей. Ще разберем обаче какво ще се случи следващият път. Надявам се този епизод на вас да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.